И коста хора, съм Даширов и днес играем Майнкрафт в сървъра играчка. Тук с мен е Хузнекс и да ще ограбваме къщите, които нямат рез. С хупари Да. Майнкрафт. Да, сега ще ви покажа, че само се телепортното ни общото. Избяга. Както виждате, фул дума съм. Събрах диаманти. И така. Сега търсиме къщички. Да, хора, той с хак ще е влезнал нарочно. Тук някой... Намериме къщите. Да намерим къщите. Я ще чупи това. Айде, се стъкваме. Аре, бе! Събрах хора и 24 лега. Нямам стрели, бац. А то не мога да путне. Къде виждаш? Не! Тупа! О, някакъв влезна. Аре да го убиеме. Аре. Чак. Пиши му, че даваш легове. Давам легове. Един стак. Там кажи мерси, ес! Кефи се. Коре са го ебал, да се сте... Кажи мерси, мерси. Бах ти садера. Няма какво да... Така. Аре да тръгнем на там. На къде? Не там. Може да има нещо. Аз те изгубих, бе. Я се фака, бе. Ние сме близко до къщата, брат. Ние сме в къщата ни. Как стигна? Да, бе, в къщата сме, точно в нея сме. Не, до къщата сме. Че да покажа на... хората. Да, точно за честа. Ето хора, къщата ни, сложени са табелки, за да не може да отварям другите хора. Така. Да демонстрирам ли? Нещичко. Не. Тапанар. То пак с блокчета. Че хубаво ни е отворен, брат. Аре, ламе биеш, бе. Ай, хакерче. Ела, бе, убий ме, бе, аре, бе. Бах ти хакерче. Аре, бе, убий ме, бе. Даре, още ми се прави на голямата работа. Ще ти ева майката. Мокни вече снимам. Не, бе. Сега ти приема. Аз ще флудя здраво. Хора, кажете да му спирам линета. Ще спрести. Ча ти приемам. Значи няма ти го спирам, окей. Ча ти приема. Мръсника, как? Яйцевите. Дай ми стрелите сега. Не. Ще ги дам, ще ги дам. Ще ги дам. Това е нова дума. Това е нова дума. Споко. Аре се стреляме с лукове. Аре, аз нямам стрелите ми ги открадна. От един на Лара PvP изди 10 стака стрели, брат. Там от едни такова. Вземи на мене малко.
по-силен лък. А, не си. Тъв силен лък, бе. Да си с по-слаби брони. На малко съм, стига. Добре, аре, стига сме се легавили. Брони имаш ли? Чисплейт. Не, ти ми го щупи. Защото си... Да не казвам къв. Над не ти го дам у мене. Не от тебе. Аре на бас! Взех 28 стака стрели. Чакам да ти приема. Нищо не ма приемаш, бе. Уруцуруцар, дай ми го. Дай ми го, бе, урут. Урут неща искам, дай ми го. Няма ти дам стрели. Дай го. А да те ударим ли аз тебе? Е, ти. Аз те стрепа с стрели, бе, гарвано. Добре, стига. 15 стака стрели ми стигат. Айде, отиви си на... Аз ще направя една колония. Имаш ли някакви блокчета, дай? Не, нямам. Аре! Ще я щупа. Няма да щупиш. Защото ще си ядоса мега. Деме, човек! Аре, стига си. Отивай си в твоята база и там, дето е. Баси копелето. Това прасе иска... Човек, към... Това прасе иска... Това прасе влезна при мене. О, ще бъде един от войниците ти. Ягода с банан разби. Ето започни. Ам без легове. Хора, сега ще го разцепа. Мангалче, не стреляй. Брачет, не стреляй. Мранима сама, кравол, мани сама, кравол. Вижу това прасе! Хора, вижте го, илюминати! What? Умрето горкото. Рип. Без да си ходим по базите. Нали? Без? Тия коли ще ги чупим ли? Аз направо си направих къща, брат. Дали да я до къща си взема малко материалки? Може. Без да ме грифаш, моля те. Не, сега ще изгрифам всичко. О, мерси, да си жив и здрав. Сега да не ми гепеш айтемите. Да, аз си геп в момента, бе. Ще щупа това. Тебе не ти гепа нищо, бе, Садър. Си Садър. На майка... Толкова ли ти е смешно, бе? Тако ли ти е смешно, бе? Толкова ли ти е смешно, бе? Толкова ли ти е смешно, бе? Аре, стига си, бе! 1, 2, 3, 4, стига, бе! Стигай! Стига си, моне, бе. Не ми е забавно. А мен ми е забавно. Ти стане незабавно. Що? Защото ще ти разката фамилията. Не може. Рект. Това не мога. Защото не можеш. Добре. Тука... Гледай ми вихрушката. Бах ти пишок. Хора, вижте сега как ще го разцепа. Да, бе, си. Падаш? Мечти.
Мечти, милиарди, милиони, милиарди. Ама така не знаеш, че като няма рез, такова не може си, ще ни я щупат. Па нека трошат. На воля нека трошат. Ма дървото. Дървото ще го изгрифаш после. Да, начало ще ме мързи. Ма добре, в дома кирка съм. Аре, почваме ли? Чекай да си направим горния етаж. Аз съм се оборудвал като мачка. Па ти не се, но не си, макар. И аз това казвам, че съм се оборудвал като мачка. Като слонова кост. Добре, хора, сега ще започнем до умиране. 3, 2, 1, давай. До умиране. Ама, махай хака. Ама аз не съм с хак. Да. Само е... Да. А мога ли да регенвам с ябълки? Не. Без легове, без легове. Да, сега изкарвам един лек и те разпаквам. Може ли да ида до хома за нещо? Не. Ще оставя леговете. Не може. Аз ще гледам дали летеш. Как джампа? Тебе, На колко мейкът. си бе? На 100. На 100 си? Ти не, бе. Ти колко сърца имаш, бе? Това е мод. Аз ще измота. Ако ни свършат стрелите, стали да ходим да си купиме. Де бе, ще ми убие, бе! Аре, махай хака, бе, бро. Не съм, щом си паднал, очевидно. Его гарван, на къде стреля буквакчийския гарван? Искаме да удара през стената. Как не те учих, бе? Как не те учих? Не! Хора, бих го! Риба, още един път, да те видиме. Аре, Щупи ми се лъка. да, Чай да я си оправдания. Аз имам си взема. Чакай ме там. Разцепи го, хора. Добре, сега ще си даме лъка и ще видим кой е разцепил. О, добре. Аре, сега те видя. Как да излезем навън? Пишеш бек. Некъв год геймър е бил влезнал, ама ние да сме и видели. Арме, без да ми грифаш по стройката, виж колко е готино. Ма те по-готин. Готена. Готин. Ма не е честно, защото ти си с по-добри брони. Ти нали си с хак? С хак, винаги съм с хак, аз значи. Това, че ти си груп, значи аз съм хак. О. Странички, моля ти се. Защото аз ако изпия страничка, не знам какво ще стане с тебе. Аре, бе, тъпото стако. Не, честно ти си с такива брони, че... О, направиха... Нира е тука. О, не раде. Може ли дъма? Сега ще банне. Един го пита, може ли ранки той. Ето го админа! Ето го отгоре! Ела! Сега ще го излъжа, че съм на 14. Не да кажеш нищо.
Марис. Пам-парам-пам. Парарарара. Аре, какъв е този рез, бе? 200 блока. Хора, вижте, бахти реса! Гледайте го! Бахти рек на тия рез. Аре, рипе. То ми пише на МСГ, искаш ли ранг за СМС? Запари. Запари, точно. Казвай какво ти пише, че искам да разбера. Ще му дам пари за някакъв сервер, дето не е развит изобщо. Не е. Сега нищо не правим през клипа, брат. Ара се трепа му. Не искам... Не искам майти. Сега как те удрям. А? Гледай се как те удрям. Аллаху акбар. Бахти купел. Чакай малко, бе, че пиша, бе! Чакай малко, да не тръпи, няма смисъл. Добре, ще приключвам клипа. И това беше от този клип, хора, надявам се да ви е харесал. До другия клип, чао!